Здравейте YouTube, аз съм на PSL Gaming и днес играем Euro Truck Simulator 2 и днес съм решил да ви покажа някои малки трикчета, които да ви помагат. И да, днес ще ви покажа как да си махнете спид лимитера на камиона. Да. Сега ще видите как ще гледате километража, как те вдигна 90 км, който е лимита. Да, само че върхах копчета. Ще видите, да, ето гледайте. Ето, 90 повече не вдига. Така, сега ще ви покажа как може да вдига повече. Отидете в менюто, след това отивате на опции, давате геймплей, ако е на български или, и търсите Truck Speed Limiter, ето го. Truck Speed Limiter, ето го. И той има тикчи и го махте. Ето така трябва да бъде. След това се връщате на игралното поле. Сега да видим колко може да дигне нашият камион. Да. Внимавам да не се блъсна. Ето. Виждате, дига 95, 96, ето. Ето 100 км. 117, ето. 127, ето. 130. И малко дрифт. И така. Това беше за Евротръка, което мога да ви покажа сега. Ще разглеждам още нови работи. За сега това е за първи епизод. Започвам повече да снимам на Евротрък. За Коледа ще си я купувам от Steam. Да. И ще почвам да играем мултиплеер. И да. Това беше от мен. И до скоро. И не забравяйте да харесате, да се абонирате, да коментирате и да кажете на какво да ви помогна, с какво да ви помогна с тази игра. И да, и до скоро.